Прабългарите са имали свой собствен художествен стил и специфична техника при неговото практикуване. Най-характерната особеност на прабългарското грънчарство е, че то се осъществява с помощта на грънчарско колело и в специално изградени грънчарски пещи. Грънчарите правят различни съдове от глина, най-вече за домашна употреба – чаши, чинии, вази, стомни и други. С помощта на грънчарското колело се извайва формата, а украсата се добавя допълнително. С боя са се рисували шарките, характерни за съответния регион. Апликацията се прави от глина, която се поставя след оформянето на съда. Гравирането се постига с помощта отново на грънчарското колело, при което се получават различни форми. Занаятът каменоделство, състоящ се от създаване на сгради, структури и скулптури от камък, съществува още от зората на цивилизацията. Този материал се използва за съграждането на много от устойчивите древни паметници, артефакти, катедрали и градове в широка културна палитра. Използването на дявания камък като строителен материал, характерен за района на Кавказ и Персийската империя, води до развиване и установяване на добри каменоделски традиции. В качеството на специфични паметници на прабългарското каменоделско изкуство трябва да се разглеждат колоните с надписи, издявани изцяло на езика на древните българи. Те са автентичен материал и не оставят съмнение, че са изработени от занаятчии с прабългарски произход. Плиска е била голям център на металообработващи занаяти още с основаването си. В нашата страна са открити редица изделия от метал, които по своя вид и форма съответстват на изделията, открити в други части и райони, обитавани от древните българи. Такива са някои видове мотики, топи с изображения на лъв и грифон, открити в Плиска и Преслав, железни обувки и шпори. Списък с военни доспехи, открит при разкопки в Преслав, показва категорично, че прабългарите са имали собствени традиции при производството на защитни средства от метал. Желязото е доста по-стабилно от другите метали, докато златото е с много по-ниска стойност от останалите. Това е причината златото да се открива като самороден метал в природата и да може да се обработва директно. Друг специфичен занаят е производството на изделия от плъст. Самото правене на плъста се нарича валяне, за целта се изковава одър от дъски, който се поставя върху 4 забити кола. Това се прави на двора, най-често в края на лятото, за да може плъста да изсъхне. Вълната задържа въздух и водата се стича по повърхността, без да може да проникне в дълбочина. При потапяне във вода леката вълна плува, а вече намокрена поради особената си структура много бързо се отцежда. Плъстта се е използвала за изработка на конски седла и хамути, с които тежко въоръжените прабългарски конници обличали своите животни. От плъст са се правили и преносимите български шилища, също и някои облекла.